Политолозите Христо Панчугов и Георги Киряков са ни на гости. Здравейте, господа. Здравейте. Добро. Добър ден. Какво видяхте през последните два месеца на 50-то Народно събрание, освен очевидната предизборна кампания, която започна още при конституирането на Народно събрание? Свършиха ли нещо полезно? Ами, депутатите? Нищо не видях. Не, че виждах и предишните народни събрания, но колкото и да се взирах в това какво вършат народните представители, не можах да забележа нещо значимо, което да впечатли и мен като наблюдател и анализатор, и българските граждани. Това означава, че независимо от заявките на премиера Главчев да организира честни и прозрачни избори, избирателната активност е много вероятно да падне още на тези избори. Защото са седми поред, защото пореден парламент не съумява да излъчи мнозинство, което да започне да разрешава ключови проблеми на българската държава и във вътрешно-политически, и във външно-политически план. Това видях последните два месеца, това виждам последните две години. Неумение на политическите партии да правят компромиси, неумение на политическите лидери да разговарят помежду си и с българското общество, неумение да се върши политическата работа, за която тези хора са изпратени там. Господин Панчулов. Това, което прави впечатление, може би, последните особено седмици, е паническия опит да се намери някаква схема. Нещо отново да направим, така че да изглежда като че ли някакси доминираме политическия процес. А сега тази нова битка за омбудсман, която тече в парламента, всъщност е функция на същото. Желание някакси да се каже, ние губим служебно. Има едни хора, които ни пречат да спечелим тези избори. И всъщност има едни други, които са виновни, изборите не са честни и за пореден път те ще ги откраднат. Всъщност, ако има нещо, което истински води до разврат в българската политика, това е тази теза, в която ние не можем да проведем свободни и честни избори. Винаги има един, който ще ги открадне. И в крайна сметка това е единственото обяснение, защо ние не можем да спечелим изборите и да направим правителство. Останахте... Не виждаме причината в себе си. Не се променят политическите стратегии. Не се търси нов диалог с българските граждани. Не се опитваме всъщност да мотивираме и да вдъхновяваме избирателите. Напротив, посочваме виновници. И всъщност е видно докъде стига това. Потресаващо ниска избирателна активност, рекордно ниска избирателна активност и партии, които са на път да станат част от историята на българската политика. Едно допълнение ще направя. Не се променят и политическите играчи. Аз не си представям, примерно, футболен отбор, в който ако има слаби играчи, те ще продължат да играят. Ето не само футболен отбор. Ако компания продължи да работи с човек, който не върши работа, той ще тръгне моментално. Всяка партия, която иска да промени нещо, трябва да започне от себе си. От себе си, от лидерството си, от хората, които предлага на българските граждани. Едни и същи хора, едни и същи неща, едни и същи политики. Няма как това да доведе до по-различен резултат от това, което виждаме. Седми, осми, девети, десети пресрочни избори. Останахте ли с впечатление, че някоя политическа сила се опитва истински да работи за съставянето на кабинет? Или по-скоро беше, както каза народа, мижи да те лажи. Това е една от тезите, които така доста често се коментира в това студио през последните седмици, че всичко беше така за пред публиката, но никой истински не е искал да прави. Това, което се опитаха да направят ГЕРБ, СДС и ДПС преди предишните избори, да организират така политическата игра, че да имат мнозинство двете партии след изборите. Самостоятелно мнозинство от 121 народни представители. Не се получи това нещо. Нито ГЕРБ успяха да спечелят мандатите, които им си представяха, си фантазираха и им се искаше. Нито ДПС пък успя да калкулира чак толкова значим резултат, че да доведе до такъв тип коалиционно управление. Да не говорим, че вместо 6 партии влязоха 7 партии, т.е. това допълнително раздроби мандатите в парламента и фрагментира самия парламент. И това допълнително доведе до невъзможността да се състави правителство с
най-много две партии. И се наложи да се търси трета партия, която я нямаше. Лесно предвидим резултат беше още преди началото на изборната кампания за 50-я парламент. Лесно предвидим резултата и сега в тази предизборна кампания, ако тенденцията продължава да е същата. Това, което говорихме до сега с Христо. Господин Панджугов, направи се сериозен опит за кабинет. Дори да бил правен такъв опит, той не беше публичен. Тоест, вероятно е имало някакво усещане за неизбежността на следващите избори и в този смисъл за имало много силно притеснение сред редица политически формации, свързани с техните резултати на предстоящите избори. В този смисъл, вероятно е имало хора, политически формации, които са търсили истински вариант за сформиране на управленско мнозинство, без значение колко дълго ще да продължи то. Така или иначе, това не се видя пред българските граждани. Напротив, публично остана заявката всъщност за невъзможността за политически разговор. Направен беше публичен отказ изобщо дори да се обсъжда възможен общ дневен ред на управление с общи приоритети и всичко останало. Разговора влезе твърде бързо в това кой е спечелил, кой е загубил тия избори, кой носи отговорността, кой не. Истината е, че отговорността е изцяло на всички. Нали, в тази игра има няколко играчи. Едните са българските граждани, другите са политиците. И не може да се очаква, както го правят българските политически партии, че гражданите ще им решават проблемите всеки път, в който те се провалят. Някак си хвърляме отговорността на гражданите, казваме, ето сега, това си го избрахте, както направи и Тошко Иванов в репортажа ви преди малко. Това си избрахте, това получавате. Не, вие не предлагате нищо друго. И в крайна сметка от изборите, от политическите стратегии на партиите, на лидерите им, всъщност зависи вероятността гражданите да отидат на избори, зависи кого ще подкрепят, зависи доколко ще са мотивирани в политическото си участие като цяло. Политическото говорене всъщност още от началото на този парламент започна да върви в посока кой ще е виновен за следващите предсрочни избори. След като не предлагат нищо ново политиците, възможно ли да станем свидетели на нов ефект на черния лебед по Никола Стелеп? Т.е. да се появи някой нов играч, който ние в момента не виждаме. По примера на Величие, които най-вероятно отиват в политическото небитие след провеждането на тези нови избори. Може да е с обратен знак. След тези избори видяхме оставката на Христо Иванов, на Корнелия Нинова, която изглежда минало за БСП. И имаме разцепление в ДПС. Изглежда, че има такъв народ и ГЕРБ остават единствените лидерски стабилни партии. Ще има преразпределение на електорален ресурс, ще има и отлив от нежелание на хората да гласуват, отлив от изборите, отлив от желанието да се отиде да се гласува за седмица. Очаквате още по-ниска избирателна активност. Това са очакванията. Ще видим социолозите какво ще кажат в следващите месеци, но гледайки това, което се случва в парламента, това, което говорят политическите партии, поредните обвинения за това, че отиваме на предсрочни избори и кой е виновен, видяхме набързо господин Тошко Йорданов да обвини ГЕРБ още при преговорите с партия ГЕРБ. В края това стана ясно, че всъщност ГЕРБ ще са виновни за тези предсрочни избори. Не очаквам нищо ново да се случи в тази кампания. Не очаквам партията да предложат нещо по-различно от това, което са предлагали вече 6 пъти. Какво ще ни предложи някоя партия, независимо дали е стабилна или не, независимо дали има стабилно лидерство или не, по-различно от това, което ни е предлагала преди 3 месеца? Какво? Господин Панчул. Печелившата стратегия на следващите избори ще бъде тази, която начертая алтернатива, в която може да събуди доверие сред гражданите. Тоест има ясен план. Да запали Каже се ясно. Отдавна не очаквам това. Но поне да начертая ясен план, да каже, окей, ние до сега не можахме да направим правителство поради 1, 2, 3. Следващите избори ще е различно, защото... Опасявам се, че този разказ към този момент не съществува. В смисъл, той не е наличен, но дори не се обсъжда в рамките на политическите партии, което вероятно ще доведе и за което вече стана дума, и то е потресаващо ниска избирателна активност. Разбира се, това носи със себе си много рискове. Както за партиите, които се движат около ръба на влизане в парламента, тъй като те най-лесно биха сгубили подкрепа повече от тази, която губят
развиват към този момент, така и вероятността да се появят нови политически субекти. Да, величие вероятно ще отиде в небитието, но има достатъчно други загряващи играчи, които ще се опитат да се опаковат като новото. Има електорат за такива играчи. Има електорат, това е също с огромния... Играчи при 100 000 гласа граница на влизане в парламента, това не е, както се оказва, съвсем неизпълнима цел. Между новите избори и сегашния момент ще имаме още едно служебно правителство, твърде вероятно с нов премиер Димитър Главчев. Причината за това е, че голяма част от хората под домовата, както ги нарича президента Румен Радев, всъщност не могат да вземат поста. Тримата подизпълнители на БНБ, ЕЦБ им забраня, да не говорим, че един от тях е в несъвместимо според съда и антикорупционната комисия. Нямаме омбудсман, нямаме шеф на Сметна палата, нямаме заместник шеф на Сметна палата. Вчера Продължаваме промяната Демократична България опитаха да променят реда, по който се избира заместник председател на Сметната палата, с идеята той също да стане част от възможните избори на следващи премиери. Как гледате на тези възможности и въобще на възможността Димитър Главчев отново да улови служебен кабинет? Чухме, той смята, че се е справил феноменално и че никога не са изорганизирани по-добри избори в България. Служебен премиер няма как да не се справи добре, след като толкова малко са му функциите по конституция. Някои от служебните премиери, разбира се, доста надхвърляха така конституционните си правомощия. Заради ред причини. Кризи, мризи и всякакви такива допълнителни фактори, които играеха роля. Така че да не говорим, че всъщност ГЕРБ СДС и ДПС в предишния парламент направиха всичко възможно да намалят тази така наречена думова книга до един, двама, трима максимум души. Включително и сега по време на този парламент с отстраняването на Гюров като възможен кандидат. Включително с тези оставки неясни все още на заместник омбудсмана, който трябваше да изпълнява функция на омбудсман. Включително с изпращането на Ковачева като съдия в Европейския съд и ред такива неща, така че да се сведе избора до минимум. Така че да се сведе избора всъщност до Димитър Главчев. Защо? Защото служебното правителство все пак има някакви правомощия и то влияе върху изборния процес през областни управители, които назначава, през всякаква администрация, която работи за изборите. Така че е абсолютно логично в тази ситуация с това служебно правителство предимство от пресрочни избори да се опита да извлекат партиите, които владеят Министерски съвет, т.е. изпълнителната власт. Това са ГЕРБ СДС и до някъде новото или второто ДПС около Делян Пеевски. Господин Панчугов, и от вас. И вижте, нека да не забравяме, че всъщност идеята да изберем омбудсман е за да бъде той омбудсман. Нали, тук не говорим за някаква временна схема, в която ние сега ще изберем нашия верния, правилния човек и той ще направи всичко възможно служебното правителство всъщност да облагодетелства нас. Защото това се промъква в тази работа. Да. Нали, тук не говорим за принципна постановка, в която ние избираме човек, който и ще си изпълнява функциите на омбудсман. Говорим за човека, който заедно с президента ще направи схемата, че да вземем правителството от Димитър Главчев. Тоест, и колкото и да оправдаем от ГЕРБ СДС. Колкото и всъщност да. Каквото и да ни е мнението за служебното правителство, това е част от същото, нали? Трябва да си дадем сметка за това. И истински смятам, че разговорът трябва да се върне там, където му е мястото. Имаме парламент, който съвсем спокойно, ако реши, би могъл да взема политически решения. Както в едната, така и в другата посока. Имаме парламент, който би могъл, ако реши, да контролира служебното и всяко друго правителство. Имаме работещ парламент, който към този момент избира просто да не го прави. И няма как ние да заобиколим тази тема. Без значение как изглежда вината и върху кого я хвърляме ние. Значи имаме два месеца, в които този парламент би могъл да направи всичко. Би могъл да създаде усещането, че работи. Би могъл да сътвори някакъв политически дневен ред, който всъщност да бъде повод за разговор с българските граждани. Но отделните политически формации и общо, цялостно, имаме парламент, който все пак би могъл да се фокусира върху това да свърши една работа. Всичко друго е... И към двамата спорно изречение и завършваме. Какви са големите предизвикателства пред страната, за какво трябва да мислят гражданите, когато избират следващите народни представители? Те са вътрешно-политически и външно-политически. Аз го казах в началото на разговора. Вътрешно-политическите са свързани с множеството кризи, пред които е изправена страната. Да не говорим, нали, за пожарите и трудността да се справим с тях. Това е най-малкият проблем.
Говорим, примерно, за възможността да се започне работата по бюджета за следващата година. Възможността, ето както Христо каза, да се запълнят празните места в независими органи на власт. Страната се превърна в България страна на изпълняващите длъжността. Да, и с изтекли мандати, и с пресрочвания и какво ли не. И външнополитически план. Разбира се, това е най-важната тема — войната в Украина и подкрепата за Украина. Влизането в Шенген вече, нали, сухопътен, приемането на еврото, приемането на цялото законодателство, което за пореден път не беше дори погледнато в настоящия парламент за, по плана за възстановяване и устойчивост. Това са външнополитическите и вътрешнополитическите предизвикателства, които трябва да се гледат следващите два месеца, но те няма да се изпълнят. Христо е абсолютно прав. Този парламент няма потенциала да го изпълни заради разпада на голяма част от партиите в този парламент. Господин Панджуков, и от вас някой се чуе. И всичко това, плюс, разбира се, въпроса за българската национална сигурност и начина, по който ние се вписваме в големия разговор за архитектурата на сигурността в Европа. Добре. Това някак си остана на заден план, а то не е изчезнало. Това трябва също да бъде казано. Много ви благодаря. Политолозите Христо Панчугов и Георги Киряков ни бяха на гости. Говорихме си за политическата ситуация, след като стане ясно, че България отива на седми поредни избори, най-вероятно на 13 октомври. Сега реклама.